Здравейте, уважаеми зрители! В края на 2016 година, по време на автосалона в Лос-Анджелес и малко по-късно през януари в Детройт, Мазда показа обновение CX-5. Едно от най-интересните неща при този автомобил е, че вече няма разлика между версията за американския пазар и версията предлагана в Европа. Новият CX-5 запази своите размери. Дори мисля, че в дължината е около 0,5 сантиметър по-къс. Но визията е променена коренно. Вижте каква вертикална, огромна решетка пред радиатора има. Дори в базовото оборудване фаровете са светодиодни. Вярно, само завиващи. При по-горните нива от Revolution нататъка, те могат да бъдат дори и матрични адаптивни. В тях има скрити, мощни дневни светлини от светодиоди. Типично за последните модели на марката, дневните светлини се включват тогава, когато автомобилът потегли. Дори тук японецът е решил да икономисва малко електроенергия. Стоп светлините са комбинация от светодиодни и обикновени лампи. Японците обичат да използват някакви техни свои словосъчетания и техни митове и легенди. Представяйки този автомобил, те го обясниха като Джинбат Тай. В буквален превод това означава ездач с кон слети в едно цяло. Тоест, японецът гарантира, че сядайки, водачът ще се слее със свой автомобил и ще бъде едно цяло. Ето повече подробности. За постигане на по-големия глина атака, дължината на новото поколение на Mazda CX-5 е намалена с 5 мм. Всички останали размери, включително и междуосието, са без промяна. Диаметърът на завой е 11,2 метра, клиренсът 192 мм. Собствената маса на тествания автомобил е 1425 кг. Покачването отново е независимо. Макферсън отпред и многоточково отзад, а за по-доброто пътно поведение помага серийно монтираната система G-векторен контрол, която оптимизира разпределението на натоварването и стабилизира положението на купето. По време на представянето на новия CX-5, хората от Mazda го определиха като заместител на премиум кросоверите. Затова и автомобилът изглежда скъпо не само отвън, но и отвътре. Интериорът е елегантен, а в същото време изглежда солидно. Меки пластмаси, приятни на допир кожи и нови, още по-удобни седалки с добре изразени странични опори. Едно от най-приятните, поне за мен, неща е осезаемо по-низкия шум в салона. За да постигнат това, японците са монтирали шумоизолация с общо тегло 40 кг, включително по-дебело челно стъкло и двойни стъкла на вратите. Освен това, за премахване на завихрянето на въздуха, чистачките вече са скрити под нивото на предния капак, а между вратите и купето са поставени нови двойни уплътнения. В оборудването на новия CX-5 са включени още нов волан, ново арматурно табло с 7-инчов цветен сензорен дисплей, мултимедия Mazda Connect, аудиосистема Bose с 10 тон колони и субвуфър в багажника, двузонален климатик, отопление на задните две седалки, USB изводи в подлакътника отзад и други. Автомобилът е оборудван и със система iActiveSense, в чийто състав влизат радарен адаптивен круиз контрол, система за разпознаване на пътните знаци, система за спазване на лентата за движение, система за сигнализиране при наличие на автомобили в мъртвия ъгъл, система за сигнализиране при напречно приближаващ се автомобил при излизане от паркинг, система за автоматично спиране при отвъртяваща удар с друг автомобил при скорост до 50 км в час
или удар на пешеходец при скорост до 30 км в час и други. Това е тук. Малкият двулитров двигател, работещ по системата SkyActiv, който има максимална мощност 160 конски сили и 208 Нм максимален въртящ момент. Както споменах в началото, двигателят определено не е много голям, но при нормално ежедневно управление наистина е една много добра алтернатива на по-големия 2,5 литров, който очаквам да взема за следващия тест, който може да изключва два от своите цилиндри. Тоест, следващия път ще тестваме автомобил, който от време на време при скорост до 130 км в час и няма натоварване, ще работят само два цилиндъра. Ще видим.